Периодът продължи толкова дълго. Първият пробив беше през 1980 година на Илияна на Европейското първенство в Амстердам. Това продължи до 1987 година. Индивидуални шампионки, българки, в много случаи всички места на почната стълбичка бяха заети от българки. Един колега в телевизията се шегуваше и по време на нашите репортажи непрекъснато ми подаваше от апаратната: Бевера, кажи им вече да не си провеждат националните първенства на международен терен. Това беше една всенародна радост, просто защото беше така и защото виждахме, че те действително са най-добри в продължение на толкова дълъг период от време. Този резултат дойде на една отлично подготвена система, на едно ноу-хау, което и до ден днешен хората по света се мъчат да разгадаят. Това беше система, която имаше своите звезди, своите опорни точки, своите жалони, своите ръководители, своите звезди, но това беше една система. Цената. Системата започна да скърца, защото като че ли някои хора не бяха подготвени да приемат логичния факт, че нищо в живота не продължава в една безкрайна права нагоре. Синусоидата на живота е валидна навсякъде и за всичко. Може би България нямаше да преживее толкова тежки и драстични моменти, ако беше запазена тази мъдрост, че не е чак толкова страшно след всичките тези десетилетни победи ние да приемем и сребърен и бронзов медал за достойно постижение. За да е пълна картината за периода на големите успехи, няма как да се избегне фактът, че художествената гимнастика беше сред любимите спортове на комунистическата власт. Златните момичета мълниеносно получаваха държавни награди, и то лично от Тодор Живков. Факт, породил много митове. Като този, че гимнастичките имат лични контакти с партийни другари, че ги привикват да забавляват участниците в специални мероприятия. Информация доколко има истина в митовете, едва ли някога ще изплува в общественото пространство. Едно е сигурно. Хората на властта обичат да се идентифицират с успехите на спортистите по всяко време.